Здравейте и добре дошли в нашата библиотека. Не е трудно да си представим, че първият хорър роман в света е започнал от кошмар. Представете си, че се събуждате посред нощ след странен сън. Толкова странен, че не можете да го забравите. Вместо да го подминете, сядате и започвате да пишете. Няколко години по-късно този сън променя историята на литературата. Точно това се случва с Уолпол. Английски писател, аристократ и колекционер на старинни предмети. Днес малцина си спомнят името му, но без него вероятно нямаше да съществуват историите за обитавани замъци, семейни проклятия и тъпни тайни, които познаваме от съвременните филми на ужасите. Всичко започва през 18 век. Една нощ Уолпол сънува нещо необичайно. По собствените му думи вижда огромна ръка или гигантска фигура в древен замък. Образът е толкова ярък и смущаващ, че след като се събужда, решава да превърне съня в история. Така се ражда романът Замъкът на Орландо. На пръв поглед сюжетът изглежда като обикновена средновековна легенда. Млад принц трябва да се ожени, но точно в деня на сватбата му се случва нещо невъзможно. От небето пада гигантски рицарски шлем и го убива. Не просто шлем, огромен шлем, многократно по-голям от човешки ръст. От тук нататък историята става все по-странна. В замъка започват да се появяват призрачни фигури. Чуват се необясними звуци. Появяват се части от гигантска броня, сякаш някакъв огромен невидим рицар постепенно се материализира. Семейни тайни и древно пророчество заплашват да унищожат благороднически род, който управлява замъка. За читателите от 18 век това е нещо напълно ново. По това време романите обикновено са реалистични или исторически. История изпълнена с призраци, свръхестествени явления, древни проклятия изглежда почти шокираща. Но истинската мистерия е свързана не с сюжет, а с начина, по който книгата е представена пред света. Когато романът излиза през 1764 година, Уолпол не признава, че е негов автор. Вместо това твърди, че книгата е превод на древен италиански ръкопис, открит случайно в стара библиотека. На заглавната страница няма неговото име. Читателите оставят с впечатлението, че държат в ръцете си истински документ от средновековието. Някои напълно му вярват, други започват да съмняват. Дебатът продължава, докато накрая самият Уолпол не признава истината. Романът е негово произведение. Никакъв древен ръкопис никога не е съществувал. Но междувременно книгата вече е станала сензация. Тя поставя началото на нов литературен жанр – готическия роман. Без нея вероятно нямаше да съществуват произведения като Франкенщайн на Мери Шели и Рей Дракула на Столкър. Дори историите на Едгар Алън По носят следите на атмосферата, която Уолпол създава. Днес литературните историци приемат, че сънят на Уолпол е реален, но остава въпросът, който продължава да интригува любителите на мистерии. Как един единствен кошмар успява да роди цял жанр? Дали писателят просто е имал необикновено въображение или просто понякога същите ни отварят врата към места, които не би трябвало да виждаме? Може би никога няма да узнаем, но едно е сигурно. След онази нощ, 18 век, светът на литературата вече не е същият. Ако харесвате литературни мистерии и странни истории от света на книгите, абонирайте се за още подобни истории. Благодаря ви.